Отново сте с от другата страна и с мен Мира Кортенска. След книгите и четенето, в предаването днес се включва един актуален въпрос. За писателите. Защо няма нов председател на Съюза на българските писатели? Започваме дебат в студиото по тази тема, тъй като вчера Общото събрание на тази столетна организация не можа да излъчи свой председател и сега тя остава обезглавена и безкомплектуван управителен съвет. След публични, задкулисни борби, след обвинения в злоупотреби с имоти, Съюза на българските писатели вчера замръкна разцепена и с доста проблеми. Именно тях ще дебатираме в студиото с Иван Границки, който е специалният ми гост, и поета Николай Милчев, който се присъедини към нас. Здравейте, господин Милчев. Здравейте. Благодаря ви, че отделихте от вашето време да дойдете и да обсъждаме този не особено приятен въпрос. Тежък въпрос. Но в началото искам да ви представя още един писател. Николай Милчев. Един поет от висока класа. Бих казала, че е будител и просветител. Носител е на множество литературни награди. Бил е мой колега. Водил е предаване в телевизия за литература, в което представил млади поети. Но по-настоящем казвам, че е просветител и будител, защото той съвместява писането на своята изключителна поезия, висока поезия, с това да преподава на ученици литература. Това е един човек средищен, който създава изкуство, но и е трансмисия към младите. Мисля, че е доста важна личност. Затова съм го поганила и сега ще говорим по този въпрос. Защо писателите загубиха своя престиж в обществото? Защо Съюзът на българските писатели е една така вече малко мрачна, непривлекателна институция? На времето, Иване, ние като млади много искахме да станем членове на Съюза на писателите. Това беше едно елитно място, където имаше личности, дебати, всякакви гледни точки, всякакви писатели. Но това беше едно важно място за България, мисля. Ти какво мислиш? Какво означава този пад вчера на нашето общо събрание? Най-малкото е огорчаващо. Ние споделихме с Николай разсъжденията си, до еднакви изводи стигаме. Времето, за което ти говориш, ако се върнем към управителния съвет, той беше само от големи писатели. Председателите, които днес са класици. Разбира се, да, днес са класици. А там видяхме около 700 души, главно възрастни, които не знам дали представляват лицето на българската литература. Да, това е бедата, че последните 10-15 години се понижи качеството на състава на Съюза на писателите и може би това е доведе до лошия, така се каже, срамния, почти позорния факт, че Съюза на писателите загуби авторитета си в обществото. Той няма, за съжаление, няма тази тежест. Ние съжаляваме с Николай, че той няма тази тежест, че няма място в обществените дебати, в тежките проблеми на нашето общество. Писателите не са лидерите на обществото. Да. Кажете, господин Милчев, как ви усещате като по-чувствителен, като поет, всичко, което вчера бяхме свидетели на Общото събрание на Съюза? Аз ще си позволя да започна с един спомен, едновременно много светъл и едновременно странен. Бях дете и в Ловеч, в училището, в което учих, дойде на посещение незабравимата Дора Габе. Почти не си спомням как сме я посрещнали и каква е била идеята на моите учители и организатори, но от мен се изискваше нещо много странно. Аз трябваше да й покажа как скачам в трап с пясък. Защо? Това е остава загадка и до ден днешен, но аз отидох и скочих с всичка сила, красив. Да се покажеш пред мен. Скочих в този трап да й се покажа, вместо да й прочета едно стихотворение. Мисля си, че вчера стана горе-долу нещо страшно. Нещо подобно. Страшно. Вместо да се покажем със своите стихове, книги и критики, ние искаме да скачаме в един трап с пясък, който не е из пясък, а който е с големи тръни. Ние наричаме задкулисни договорки, наричаме борба за някаква власт, която все повече става ефимерна,
И още нещо, може би, което е много важно. Един голям български белетрист, чието име няма да спомена, каза следното. Николай, знаеш ли защо нямаме Нобелис? И продължи последния начин. Абе, много се мрази. Господин Милчев, не смятате ли, че това е един проблем, който е в цялата държава? Че не може да излъчим силни лидери, които да поведат и да поставят някакви други ценности пред хората? Не смятате ли, че в самото, как да кажа, там в самата зала, претъпкана от хора, имаше не повече от 20-30 истински писатели? Как ще направим така, че нашите общи дела да могат да бъдат контролирани от обществения интерес и от истински лидери? Защото сега тук ще кажа, че уважаеми зрители, Общото събрание събра 326 членове на Съюза на писателите, който е над 600 души, може би. Гласували с 301, а кандидатите бяха 5. Сега искам да видите дали познавате някой. Може би един или двама познавате. Боян Ангелов, който е настоящият директор на издателство Български писател. Той получи най-много гласове. Георги Константинов го познавате. Той е голям български поет. Венко Евтимов, Атанас Капралов, който някакъв чалгаджия, доколкото разбирам. И Кънчо Кожухаров, който сам се предложи. Така, всичко това е един голям срам, че може да се случи в аудитория на писатели. 40 души бяха предложени за членове на управителния съвет и никой естествено не беше избран. Още какво е това? Някакъв хаос от тези неща, това... които виждаме по площадите, оставки, неоставки, протести, контрапротести, някакви хаоси. Аз ще тръгна от първия въпрос, който ми зададохте. Защо България така и не успява да излъчи лидер? Не успява да излъчи лидер, защото така наречените лидери се раждат от мъглата. Имаше един прекрасен случай, в който един от депутатите беше станал депутат, защото беше причаквал шефовете на СДС и от мъглата им беше предлагал да ги водят някъде. Да ги закара до където живеят. Така от мъглата на псевдолитературата излизат хора, за които членството в Съюза е знак да бъдат щастливи и красиви в махалата, в която живеят. Да показват книжката си пред роднини. Някак си създаден и замислен като естетически, духовен и морален филтър, Съюза на писателите гръмна този свой филтър, рязко свали критериите, започна да съществува така вестник, който не удовлетворява, с книги, които представят... Защо мълчите, господин Милчев? Не само вие. Господин Границки, там бяха доста известни писатели, но малко на брой. Аз мисля, че някои от нас не са мълчали. Иван Границки е един от хората, които никога не е мълчал. Доколкото съм могъл, аз съм говорил. Но някак си ние живеем и във време, в което всеки слуша собствената си музика в ушите. Ние не се чуваме. Аз нощи, вчера разбрах, че в Съюза няма чуваемост, че всеки е дошъл с едни тапи за уши и искат да чуе само себе си и когато говори от трибуната, не вярва, че ще чуе себе си. Така, значи трябва рестарт на системата, както в цялото общество. Да. Иване, тук на нашата стена вървят твоите книги, твоята премиера, твоята стена с издадени книги. Кажи сега някакъв съвет. Ти изключително много успя като личност, като издател да реализираш всичко, което имаш като заложби. Как можеш да помогнеш на това? Как Антон Дончев, другите писатели, които бяха там, които са наистина сторжери в нашата литература? Вие, както се казва, България цяла вази гледа. Не гледа тези 600 души, които... Те нямат значение за никого. Те може би са грамотни, литератори, предават някакви знания на младите. Но тук говорим за един елитен съюз, който да води общественото мнение. Ако ми позволиш да се върна към много точните и силни думи и метафори на Николай Милчев, наистина като че ли в този случай, поне вчерашния ден, показа една група хора, които не мислиха за истинските проблеми на
България днес и за това, че имаме нужда от ново възраждане, бяха сложили на етапи в ушите си и не чуваха. Но тези усилия, които полагат и хора като Милчев, бидейки учител, и други хора в цялата страна, да кажем, айде, може би те не са 20, те са 50-60, може да са и стотина истински писатели или добри литератори, почтени. Те могат да станат, да положат началото на това възраждане. Затова ние така много пътуваме с нашите автори и се опитваме да върнем първозданния блясък на България, която е наречена от академик Лихачов държава на духа. А сега последните години ти много точно каза, ние се мразим, ставаме в държава на злобата и зависта. Разбира се, тон за това опростачване, за тази деградация на обществените нрави, за развратяването на обществения морал, дадоха политиците, но и всички ние сме виновни поради своята наивност и простодушие. 25 години ние се люшкаме отляво надясно и отдясно наляво и накрая вече нито леви, нито десни автентични партии има. Виждаме какъв тюрлюгю вече. Интелектуалците също са интелектуалците са омерзени. Те са натикани в ъгъла. Първата задача на развратителите политици беше да изплашат и натикат интелектуалците в ъгъла. Иване, тебе никой разделят. Не може да те натика в ъгъла. Да кажем, айде, да не го... И, други, и други хора не се изплашиха и не мълчаха, но сега се стигна до това положение. Четвърт век след началото на промените, ние имаме вкарана в ъгъла интелигенция, бедна, изплашена и общо взето един опошлен и отровен никакъв... обществен морал и обществен живот. Трябва да започне от начало всичко. И затова твърдим, че трябва да има някакъв вид възраждане. Иначе простащината и чалгата ще ни съсипе. Виждаш ли го този рестарт? Имате ли сила, имате ли воля да направите една сериозна организация, която да бъде наистина лицето на българската литература и книжовност? Мисля, че това може да стане не толкова даже чрез официалните творчески съюзи, макар че и техния потенциал трябва да се използва, но по-скоро с отделни групи, обединени около някои издания или издателства, или хора с близки мисли за бъдещето на държавата. Очевидно е, че така не може да продължава. Трябва да има и рестарт, макар че думата не е точна, но ново начало на обществения, на политическия живот. Ние сега твърдим, че живеем в демокрация, но ние виждаме, че всеки обикновен българин вижда, че това не е демокрация. Не ми даваш никакъв отговор, не искаш да се вземеш с тази задача на Съюза нямаме... на писателите. Поне ние с Милчев не желаем да създаваме Милчев. Политически аз лично, партии. Аз лично мисля, че... Всеки си уре в неговата нива. Аз лично мисля, че рестарт в смисъл преучредяване на Съюза на писателите с хора, чието творчество и име са стойностни и значими, на този етап не е възможно. А какво е възможно, господин Милчев? Възможно е това, което сподели господин Иван Границки, създаване на кръгове, на обединения, около вестници, около издания, около идеи. Ето, аз сега не съм упълномощен, например, от десетина мои приятели, с които учредихме такъв кръг, но скоро ще го оповестим и ще го кажем. Кръг на хора, които си вярваме, които си ценим, които искаме да си помогнем. Както е било винаги в българската литература. Имаме една новина, уважаеми зрители. Тя е тъжна новина, че една 100-годишна авторитетна организация, създадена от Иван Вазов, през 1914 година е в пълна криза, спад. И не се знае дали тя може да продължи да съществува. Тъй като такива видни писатели, като Николай Милчев, Иван Границки, не виждат в нея никаква енергия, никаква възможност за превръщането й в престижна организация на българските писатели и книжовници. Тъжна истина. Сега от тази тема за книгите, писателите и читателите, малко сериозна, малко тежка, съм решила в студиото да вкарам двама млади актьори, Ралица Бежан и Иван Юруков, които по един нов начин разбират своята професия на артисти. Освен с театър, кино, телевизия, те се занимават с музика, с правене на клипове, с снимане на малки филми. Това е един нов артистичен формат, който те виждат себе си в изкуството. След малко ще видите двама млади артисти, съвременни творци.
Сега вече в студиото са Ралица Бежан и Иван Юруков. Здравейте! Здравейте! Тук е блесна моето студио с двама млади актьори. Много ми беше интересно, когато разбрах, че вие правите клипове, ти специално пееш, Иван режисира, че правите някакви опити да правите малки филмчета. Иван дори обявил кастинг, но не съм във възрастовата група да се явя, да прави един късометражен филм като режисьор. Сега, първо, искам двамата сами да се представите. С вашите, как да кажа, най-големи сполуки в театъра и в киното и в телевизията. И след това ще минем към другите неща, към вашия истински формат. Кажи, Иване, ти си от няколко... Ралица, добре, Ралица. Ами това е доста трудно сам човек да се представи и да си каже сполуките. Много по-трудно един театрален критик като мен е да те оценява. Затова кажи... На 2 на 3. На 2 на 3. Затова ти кажи, кое смяташ за свой успех? Към какво гледаш? Какво ти е най-интересно в театъра, в киното? Ами смятам за свой успех това, че правя това, което искам. И това, което обичам. Това е най-големия ми успех. И успявам да го правя с хора, които много харесвам. И това за мен е много важно. Имаш ли някакъв успех в театъра? Някаква роля, която аз съм изпуснала, например? Ако говорим нещо конкретно, мога да започна с нашето запознанство с Иван. Да. В пиесата С любовта шега не бива. И мисля, че ролята ми на Ками беше така една много интересна и успешна роля. Къде беше тази постановка? Във Враца беше. Във Враца? Да, всъщност това беше... С любовта шега не бива, Алфред Ди Мюсе. Много добре знам. И двамата си партнирахме там. Аз ти гастролираше във Враченския театър. Да. Още бях студент втори курс в надпис. А, това е отдавна. Много отдавна. Да, смисля, че нещо актуално. Да. Друго нещо? Ти сега продължаваш да играеш във Враченския театър? Да. След тази роля и това представление много пътувах, много проекти играх. И след това се върнах във Враца. И последно време искам да кажа, че ми е много приятно, че участвам в едно представление, което се казва съвсем проста история на Марина Ладо, една украинска драматурска и писателка, с режисьор Любчо Георгиевски. И там играя свиня Ангел. Как Любчо Георгиевски? Така се казва... македонският режисьор. Така се казва режисьор Любчо Георгиевски. Да. Македонски, един от така най-интересните македонски режисьори. И искам да кажа, че всяка роля е... Няма сега да казвам нещо буквално и банално като дете, но е така. Мисля, като влюбване. Чакай да видим сега, Иван. Иване, ти си най-успелия млад актьор в Народния театър, може би. Играл си вече много роли. Можеш да кажеш много повече примери на роли, които са ти допаднали и искаш да се развиваш в тази посока. Кажи, коя е тази роля, тъй като ти играеш най-различни, от остро характерни до много емоционални и романтични роли, до Достоевски също. Коя е тази посока, която ти вече усещаш, защото ти си актьор с опит? Ами, тези, които са близко до мен, напоследък те бяха доста така крайни. Бяха и все още се развиват. И драматични, и комични. Последната хубава, така, най-близко до мен роля беше Виктор Зилов от Лов на диви патици. Една изключително неуспешна постановка на този руски режисьор. Ами, не мисля така. Която ти много се мъчиш. Мисля, че беше много успешна. Ти я чувстваш като успешна. Да, защо, според мен тя е успешна и доказателство за това е турнетата, когато сме ходили с други представления. В публиката винаги след спектакъла се намират хора, които да питат за тази постановка. Играете ли още тази постановка? Ами, не. Кога спря? Не, защото това беше един руски сезон, който вие имахте. Тази постановка имахте. Имахме грандиозен успех в Русия, в Петербург. Играхме миналата пролет пред пълен салон с страхотни овации. Въобще победа, както се казва. Победа. Да. Тя е една много драматична роля, която ти играеш добре. Сега, тъй като ти играеш в един голям театър, имаш много възможности, играеш в телевизията, в киното. Защо се зае с да бъдеш от другата страна на камерата? Да правиш първо тези малки музикални клипове, да правиш късометражни филми. Какво е това? Нещо запълваш или просто искаш да правиш и други неща? Не, аз смятам, че твореца трябва да се оставя на вдъхновението и на възможностите да проявява своите таланти, да ги развива. Ако човек иска да каже нещо по този начин... Ти казваш по някакъв друг начин. Ами разбира се, то... Формата на изкуството
то не е определено само в един жанр или в един, едно изразно средство. То може да бъде. Те притеснява. И това е модерният формат, американският формат на един съвременен артист. Пее, да, играе, танцува, всичко прави, снима. Ако им му се отдава, още по-добре. Да, ако му се отдава, вече много добре. Да. Сега ще видим един ваш общ клип с Ралица Бежан, Вали. Ще видим дали ви се отдава. Ралица, а ти защо запълваш своята актьорска работа, преподаваш също с пеене? Разбрах, че имаш цял репертуар, имаш два клипа. Сега върви един от тях, Вали. Значи, не бих казала, че запълвам своята актьорска работа с пеене. Те по-скоро са върват заедно. Аз се занимавам с музика от 4 годишна, музиката е в мен, аз я усещам. И те са заедно. Просто в един момент имам повече време за едно, после повече време за друго. Никога не съм ги делила. И разбира се, много ми се иска да се случват едновременно. Но театър е много ревнив. И последните няколко месеца нямах активни репетиции. И имах щастието да удовлетворя моите си търсения, моето желание за правене на музика. И направих този клип. А пееш ли редовно? Примерно в някакъв клуб? В банята, например. Хола, или... В банята и хола, сигурно. В банята обичам да пея. И то много често. Значи, това, което мога да кажа е, че това лято завърших един така много сериозен клас на воден от Илдъс Ибрахимови. От този момент нататък започнах да пея два пъти в седмицата, да хода на уроци. Творец трябва да се развива. Непрекъснато. Да поддържаш професионално. Да поддържаш, да. И наблюдението ми е, че, например, ние като актьори някак се смятаме, че всичко ни се излива отгоре. И нямаме такъв опит и такъв тренинг да развиваме. А от другата страна, тъй като се движи в тези среди, виждам как музиканта има нагласата непрекъснато да сверява инструмента си. И започнах да се занимавам много сериозно с пеене. А иначе като клуб нямам време да хода редовно, но правя концерти. Но могат тези, които се интересуват от музика, да, и от нещо по-нестандартно, както и от вас двамата, като двама млади артисти с нов формат, да гледат. Лично аз ги гледах в интернет, двата ти клипа. Един е направен от Иван Юруков, режисьор. И двата са направени. И полунощ също. И полунощ така, направено. Полунощ и Вали. Да. Ралица Бежан и Иван Юруков. Следете, Иван Юруков ще бъде режисьор и на късометражен филм. Много ми беше приятно, озарихте моето студио. Приятно ми е, че е нормално да бъдеш този формат съвременен творец. Че не си затворен в някаква клетка, не си зависим и не плачеш зад вратата най-вече. Това беше, уважаеми зрители, от другата страна. И аз, Мира Кортенска, ви желая до следващия път да ни чакате с огромно нетърпение.